младич, века също участва в изложбата. Освен нас четиримата, има още четирима, които за съжаление не успяха да присъстват. Той е разбираемо, място доста отдалечено, трябва да пътуват много, някои от тях са болни. И така, с изложба в отбора ще почетем деня на Балкански зелен пояс. За първ път в Левка. Повечето от вас знаят какво е зеления пояс. И така, изобразили сме редки, за съжаление за България, птици. И искам да моля останалите участници да споделят какво ги провокира да дойдат накрая на България, за да си покажат правите в един отбор, в едно село. Накрая или начало? Ами зависи от къде и за тях. За тях е накрая в България. Дани, след това да провокирам. Аз се спрех на петте вида. Имам си, разбира се, любимец. Това е черния лешояд. Но като цяло, се опитвам да се запозная с тях. Храница в смърт. Така или иначе не съм виждала на живо нито един от видовете, но търсих доста информация за тях в интернет и като се опитвам да се запозная по някакъв начин с тях, всъщност повече ги наблюдавах, толкова повече откривах много специфични качества от тях и достигнах до това, че всеки един от тях е уникален по някакъв начин. Затова просто не можах да се спра на един конкретен и се наложи да се спра на всички пет. Само да вметна нещо, Дани е един от участниците с най-много картин в изложбата. Тя участва с 16 творби, точно 36 или 35. Ами да, всъщност провокирах се от това, че колко повече ги наблюдавах, толкова повече виждах тези неща в тях, които са толкова невидими за скоро око. Достигнах някакси вътрешно до тяхната душевност и повечето от тях наистина говорят само с очите си. Според мен не става необходимо човек просто да ги наблюдава, за да бъде, за да достигне до тяхната душевност. Таню, те бъде провокиран за това. Мен успел ме провокира това, че аз в принципи преди съм харесвал птици и винаги съм изпитал интерес към птиците като изобразителен обект. Това, че са изключително разнообразни като форма, цветове, като начин на поведение. Определено са неща, които един художник може да намери вдъхновение за своите картини. И основно това е. И самата структура, цветовете и най-вече тяхното същество, нали? Това, което представляват те. Минчо? Аз би казал на първо място, че въобще каквото и да правиш, не говорим за рисуване, въобще каквото и да правиш, трябва да в случая за изкуство, като го правиш, за да, поне за мен, за да ме докосне, трябва да е искрено. А за да е искрено, значи трябва да си го обичаш и като го обичаш, той ще се получи по някакъв начин. Аз просто обичам да рисувам птици, да моделирам птици, да правя пластики и като го обичаш, то все някога ще стане. Това е мисля дори по детски малко така искрено. Другото, което сега като гледаме тук разни деца и аз си представям, като съм бил малък, е така са ме водили по разни, като съм гледал. И те деца сигурно и те като пораснат, те ще гледат. Са кефат. Това мога да кажа. Ами, разгледайте изложбата, насладете и се. Там има маса с почерки. Всеки да се вземе по нещо, да си налее питие и се забавлявайте. Картините се продават. Като почти всички автори даряват по
половината или 30% от стоеността на картината. Имат ценоразписи пръснати. Ако някой има интерес, може да ги разгледа. Минчо Садров. А какво правиш? Е, с началото ми. Да, верно. Вчера се сетих, че е Я не знаю, что там просто не так, что дорого, но сейчас.